най-атрактивната част на седмица са кукенските игри. Те се изпълняват от мъже, ергени. Кукените са известни като старци и джамали. По традиция на този празник мазето се обичат в кожи, баджачи, препасани с колани, по които окачат хлопки. Маскират се с качулки, кауци и се събират в кукерска група, която обхожда селото, за да прогонят злите духове с ритуални танци. Добре дошли, красиви млади хора от село Горни Томлян, община Карлово. Днес е сирни загузни. Приготвихте ли се? Яйцата изпържихте ли ги? Поляхте ли ги? Поляхме всичко. Нахите станаха, ушатаха, битка го уметиха. С много сухам и ядкия поразиха, за да е богата годината. Мамо, ти какво ще кажеш? Къде са другите твоите чедя? Трябва да посрещнем кукерите. Ще посрещнем, младите ще посрещнем. Днес са дошли да вземат прошка. Етица, елати, първо прошка от баба си вземете. Имате я. Мамо, а сега не давай празна ръка. Торни пара, за да е богата годината. Така. А сега... Първо прошка си вземем и тогава. Айде, всичките младите, чувайте ръка на старите и да запомняте. Прошка искам. Мале, а ти като най-стара, сега трябва да направиш и хамкането. Айде, всички, сядайте на софрата. Младите, за да е богата годината, лапа! Браво! А сега да дадем и на младите вино, защото трябва да ги запоим, да са живи и здрави, да народят голяма челяд. Я сега да запалим конеца, да видим каква ще бъде годината. Драма! Готово, гори. Како, мамайче, идват кукерите идват. Айде да ги посрещнем. Стопанки и стопани, млади и малки деца, да сте живи и здрави, много радост и късмет през новата година. Да нови да дадем много пенилет и най-вече младите още повече да се нарадуят. Ние сме си голяма челяд и още чакаме. Дай Боже, още!
всички да сме живи и здрави в цялото село и в цяла България. А сега елате дъще, елате да почерпите кухирите. Високо похивите, за да и богата в годината, за да запълни камбаните. Като и сладка пичата, и заведа и кухово виното, толкова да си здрави и много красиви гости. Дай Боже! Амин! А и сега група, опитайте и види в тази къща какво вино са направили и ще скачаме другата година да е на още по-береке. Пак ще дойдете, защото тази година сме ви приготвили и два малки кукира. Искаме да видим дали ще ги приемете във вашата група, а до година ще ви приготвим трима! Група, това семейство ни дават по нови попълнения да плашим и да борим злото. Ще ги приемем ли в нашите редици? От днес нататък тези двама приятелци ще ни помагат в борбата срещу злото и срещу всички магии. Оттук нататък те вече са наши и под наша закрила. А и не отидете на редицата при другите. И да скачате високо, колкото по-високо, толкова по-богата годината. Дай Боже на всички и в цяла България. Дай да поскачаме на по-голям предикета. Всички! Драга ни брат!